Молив и неговата съпруга Мария от Долна баня. Скъпи мой Маною, Гошко и Рая, както и вие, Молив и Мария, приемете най-сърдечните ми поздрави и най-искрени пожелания. Желая ви преди всичко здраве, защото то е най-голямото богатство. Много щастие, късмет и успехи във всяко начинание. Нека домът ви бъде изпълнен с любов, разбирателство и топлина, а всеки нов ден да ви носи радост и хубави поводи за усмивки. На здраве за Маною, Гошко и Рая, на здраве за Молив и Мария. Нека щастието да е с вас, нека радост огрява всеки ваш час. Маною, Гошко и Рая, бъдете гордост за семейството, следвайте мечтите си и никога не губете добротата в сърцата си. Молив и Мария, пазете любовта помежду си и се радвайте на всеки миг заедно. Нека Господ ви закриля и ви дарява с много щастливи моменти. На здраве за Маною, Гошко и Рая, на здраве за Молив и Мария. Нека щастието да е с вас, нека радост огрява всеки ваш час. От сърце ви желая още много поводи да се събирате около една маса, да се смеете, да празнувате и да бъдете задружни като истинско семейство. На здраве за всички вас и нека хубавите дни никога не свършват. На здраве за Маною, Гошко и Рая, на здраве за Молив и Мария. Здраве, късмет и добрини, да са светли вашите дни. С много обич, уважение и най-добри пожелания, Кирчо Тихтиман.